Кремце ям. Да, сила, да. Масна. Магията. Дали съм лутна бачо? Бачо ще настинеме, бац. Бац. Ако не мясо една водичка. Имаш мясо водичка. Не, нямам. В момента е на 10 метра от мен. Ти какво означава? Я ще малко, я вари напред. Още. Сега си долу горе. Пошо ли снима? Снима. Какво се оправи тези години? Ще ми е по-обърта. Фантастик банки is the cock cream. Фантастик банкия е какаовия крем. Това е едно Ферари в банкия. Има. Черно. Той е на Бат Бойко е. Защото аз мисля, че не съм минал. Там е... Бате се изпотроши по тия пътища, бе, бате. Ти в банкия ходил ли си? Аз съм Дато Магията, здравейте YouTube! Колата е, копеле. На той грол проса, види ли въобще тъс кола? Гошо! Стънар такъв! Изкара стънарското устройство. Гошо е third person. Трябва да го се снима той, ялре. Трябва да се запамети. Кой снима? 4 камери. Айде да продължаваме. Гошо, водата. Добре. Гайс, връщаме се след малко в YouTube канала на Явор. Какъв ти е канал? Последете ме в Instagram всички зверчета. Някакви една беше като момчета, наслаждайте се на природата. Не дейте слуша музика. Момчета, не викайте в планина. Тук не е място. Викайте в листовиките, моля ви са. Бъдете тишината в гората. Аз се пусна на сон на тези дърта след когато и ще. Значи, кажи нещо за YouTube на Явор. Здравей YouTube, аз съм новия канал. Аз съм днешния канал. Аз съм Турчи. Какво каза? Не е записа. Наби си in YouTube, чак шокар, subscribe to Гялбен шокар канал Явор БГ. Шокари кали? Коженото яки. Как е? Шокар, жакет, кардаши. Найс жакет, так! Чурай, бе! Копеле, до сега тъмно не е било, бе. Жарвес мора, какво? И ще мога да нося 100 кг на гърба си. Ето. Защо не? Гош third person играе. Яворе, в кръга мисъл, ние сме в Бермудския триъгълник. Има голяма разлика. Ние причиняваме зло, вие ни причинявате пък мъдро. О, и айпача. Мави, ние тръгнахме от там. Аз го снимам. Дискретност. Дискретност искам. Дискретност искам. Унес браха боровинки, бе, що не си вземем малко и ние. Таман ще направим Бермудския триъгълник на смъртта. Май не. Не се вижда, то е по-надолу.
Обясни на хората в YouTube, които те гледат, каква е тази колива. Това е къщата ми. Аха, Построих я с дедо ми. така. Вече до 2010-та. Ехе, И като цяло има изолация да, на газ, да, дезинфекция. аха. Поред тебе чипиран ли си? Tu ima skele, bе. Фантастико, браке. Е, какаовия крем. Хората от YouTube, абонирайте се за канала, лайк, subscribe. Никой не го е бе. Не, добре, хубаво. Никой не го е без завитича. Къща на Явор, 13-12 Явор си написал тук лозунга да се знае. Ще малко. Аз ще не бъде малко. Да крип. Тя тук малко. Къде е входа, Яворе, че твоята къща? Аз не знам. Къде, че то няма вход? Еми няма да влизаме, бате. Знаете как е входо. На Явор входа няма. Ох, много ми се пикае, гайс. Откъде горе? Добре, ай. Добре, ай. Ту стълба не е много стабилна, да ви кажа честно. Сигурен ли си? Ако умрат, си виновен, бате. Как ще е запечатана? Купери, колата са супер много. Аз снимам ли? Снимам. Фалшив герой. Араба си, май. Фантастико, манки. Гошо, аз си мога да мръдна много нататък, да знаеш. Малко ли? Това е риски. Да се решат ли сте доста риски? Да се решат. На кое му? Не знам точно, че си преседи. Братле, вижда се само банки. Банкия, какаовия креп. Вижда се рила между. Кой като работиш легнал, бе? Явор Бабалюгов. Явор Бабалюгов. Черни връх експириенс. Бюра добре. Какво ще кажеш за бургаското? Харесваш ли бургаско? Малко е. Парадайс мол. Наистина е хубава. Добре, наистина къде има кош, бе? Вътре ако има